рода. Това, което е покрито от желаящите да израснат, разпознаване на командите на Орион. Третиране на другите не като пол, а според техните достоинства и желанието им за растеж. Никога не отхвърлят някого заради неговия пол. Възпроизвеждането се. Основава на възможността да поддържаш живота и на нуждата от умножаване на населението наклона на черта на второ място наклона на черта. Ключът тук е необходимостта. Виждат хетеросексуалността като изкривяване на духа, но признават ролята и кратко в играта на клонена черта като преживяване за по-малко на предналите инкарнации. Търсят преживявания и разнообразие. Следват собствения си път независимо от мнението на останалите и никога не считат, че дължат на някого обяснение за избора си на път. Никога не налагат своето мнение на другите. Защитават се само, ако са нападнати. Разбират, че понятието за спасение отвън е лъжа. Виждат тялото като средство за духа, нищо повече разбират, че други раси използват хората за различни цели. Генеалогията няма значение за тях. Сексът и духът Главната цел на секса на Земята е възпроизвеждане, създаване на още работници и храна за империята. В миналите векове сексът е бил одобряван само с оглед на това. Не е имало нужда от дълга връзка, само колкото жената да забремене. Това било неудовлетворяващо за жената. Когато духът започне да упражнява повече Контрол нещата вече не стават набързо наклоне на черта, както когато контролира тялото наклоне на черта, възниква и необходимост от емоционална връзка, а не връзка само заради секса като такъв. Контролираните от дух тела искат връзка с други контролирани от дух тела наклоне на черта подобното привлича подобно наклоне на черта. Има много варианти на Контрол от Страна на Духа над тялото. Всички ние трябва да преминем през тях сексът заради самия секс започва да се възприема като празен, безсмислен и крайно неудовлетворяващ. Финалните инкарнации, веднъж събудени за онова, което са, няма да имат деца, ако установят, че те ще служат като утечка за съзидателната им природа. Те осъзнават опасностите от сексуални контакти с същества от противоположния пол и ще ги избягват. Това няма да бъде признато от онези, които не са в своята финална инкарнация, а такива са много малко в сравнение с общия брой инкарнирани днес. Ако не можете да се справите с тази информация, оставете я е и се заловете с такава, с която можете да боравите. Вярвайте, че вашия движ аз ще ви отведе там, където трябва да бъдете с оглед вашия растеж. Последните няколко стотин години за аз не е необходимо възпроизвеждане с такива темпове, то е необходимо само за увеличаване на популацията от любимци. Преди да се събудите за своята финална инкарнация, може и вие да сте служили за разплод. Когато се събудите, ще започнете да виждате повече от играта. В началото Висшия аз започва с това, че Духът е управляван от телесните желания наклона на черта при инкарнациите от ниско до средно ниво наклона на черта. С времето Духът бавно израства и започва да упражнява контрол над тялото, в което се е инкарнирал наклона на черта, освен при онези тела, в които дън командите са се провалили и те имат гей или лесбийска инкарнация с незрел дух наклона на черта. Тези хора са доминирани напълно от тялото и като им подхвърлиш средствата за контрол от страна на религията, ясно е какво ще се получи в резултат. Хетеросексуалният механизъм подвежда хората да мислят, че в себе си не са цялостни и че имат нужда от другата половинка. Според Нюейч религиите това е. Сродната душа, пак въз основа на липсата на цялостност вътре в самите тях. Това. Са имплантирани от извънземните лъжи, но те са част от играта. И така, мъжът трябва да има жена, за да е цялостен и обратно. Мормоните проповядват, че всеки, който на 25 години не е женен, е опасен за обществото. В какво е опасността? В това, че може да осъзнае истинската си природа ли? Вие сте цялостни в себе си и търсенето на друга половинка е като да търсиш външни божества или като митовете за спасение отвън. При бисексуалността започва надмогването над командите от духа, но за съжаление заедно с това идват чувството за вина и страха. Те се генерират от тялото поради упражняването на насилие над вложените в дън команди. Не е нужно да им обръщате внимание. Бисексуалността е стъпка по вашия инкарнационен път, за да откриете кои наистина сте. В края на този път вече нямате нужда от притежаване на противоположния пол и вече не жадувате да ви приемат. Когато духът съзрее, той дава на късо някои от тези команди само по своя воля наклона на черта нещо като да кажеш, стига вече с тия глупости, наклона на черта. Към финалната си инкарнация 85% от контрола ще принадлежи на духа. Това е нещо, което не можете да насилвате. Вие трябва да бъдете които сте и където сте. Знайте. Обаче, че това ще се случи, ако не в тази инкарнация, а в други. Вашият виш аз има огромна полза от тази информация в матрицата ви даже ако инкарнацията, която е че те не е особено готова за нея. Не можете да спорите с другите, как трябва да бъдат те. Те трябва да бъдат онова, което те искат да бъдат. Законът за допускането. Съгласяването е имплантирано от извънземните генетици. Мастурбацията Мастурбацията е много валиден начин за сексуално облегчаване. Това, че религиите масово я е забраняват трябва да ви говори достатъчно. Това е начин жената да достигне себе си, използвайки собствения си дух. Това надмогва вложената команда, трябва да има мъж. Така жената е в състояние на приемане и духът и кратко дава онова, от което тя има нужда без намесата на мъж. За мъжете това е добър начин да поддържат своята система вред, особено у нези, които живеят години без секс. Помислете за всички забрани на мастурбацията и за това. Защо, щом не създавате тела за империята, имате нахълството да се забавлявате със себе си и да откривате, че можете да имате секс и без друг човек? Защо думите в псувните се смятат за лоши? Повечето са свързани с сексуален акт или с функции на тялото, които нито са лоши, нито са мръсни. Те просто са. За целите на контрола, обаче, религиите, обществото и преса решили, че сексът е мръсен. Защо? Заради силата, която е в него, когато го разберете и използвате правилно. Незначителна функция на секса е възпроизвеждането. Главната е сливането на духовните същности на двамата. Тези, които не искат хората да. Разполагат с пълния си потенциал естествено забраняват секса, освен за възпроизвеждане. От тук са и съответните свързани с секса забрани на думи и действия. Походта е от тялото. Сексът, когато има духовна връзка, не е метод за контрол. Не става дума за псевдодуховните връзки, за които се говори навсякъде. Сексът, когато има духовен обмен, не е 15-минутното чук и чол. Той е и физическо и духовно преживяване. И се случва много рядко в днешно време. Днес хората се женят, за да се контролират взаимно, поради финансова зависимост, енергиен недостиг, желание да отдадат силата си наклона на черта, той ще ме пази и ще се грижи за мен наклона на черта, желанието да бъдат жертви и тъна. Това ограничава духовното израстване. Ако искате противоположния пол, защото е противоположен, това го иска тялото ви. Духът иска да споделя с дух, който е дал на късо физическото тяло и го разпознава. За женското тяло е твърде лесно да стане зависимо от енергията на мъжа. За мъжкото тяло е твърде лесно да спечели одобрението на жената с оглед. Възпроизвеждането. Понапредналите не се възпроизвеждат, въпреки, че може и да са го направили преди да се събудят. Те разбират стойността на своята енергия и я запазват за други проекти. Когато разбираш защо не трябва да се възпроизвеждаш, това е нагласа на напреднала до финална инкарнация. Всички ние трябва да минем. През всички етапи. Балансът е целта. Балансът не се интересува от полярностите нито от тъмната, нито от светлата. Той е белег за много напреднали нива, множество духове от висши. Плътности са се инкарнирали сега, за да помагат тук с облед на разрушителните енергии, които заплашват висшите плътности. В интерес на баланса е да прави каквото може, за да помогне на Земята. Предизвикателството Премахнете излишния контрол на полярностите. Една от. Целите на инкарнациите на висшия аз вземи тела, освен индивидуалното израстване и преживяванията, е разграждането на командната структура, вложена от Орион. Съществата на баланса добре знаят желанието на полярностите да разширят хаоса, тъмни наклоне на черта, светли в плътностите, които са преодолели отдавна проблема с полярностите. Полярностите ще отпаднат, но те няма да се предадат така лесно и ще останат до края. Роберт Мунро говори за важността на планетата в своята втора книга, когато говори за жътвата на Луш, специфична енергия създавана от земния планетарен дух. Тъмните искат да използват тази енергия за свои собствени цели. Когато генетиците от Орион разделили половете на земните хора и прибавили в тяхното дно команди противоречащи на законите на Вселената, висшите същества видели възможностите за растеж, които в дългосрочен план се откриват в тази плътност, както и възможностите за бърз растеж. Те знаели, че има един начин за... Разрушаване на тази структура от команди активното участие на същества от Висшите плътности в земния инкарнационен процес когато висшият аз в земната инкарнация съзрее, енергията му става посилна. Ако на Земята се бяха инкарнирали само инкарнации с висш аз, командната структура, вложена от Орион, щеше да се разруши много по-бързо. Влизат инкарнациите на любимци. Те се размножават като хлебарки и създават тела, в които се инкарнират още любимци, които нямат връзка с висшите същества. Това е опитът на тъмните да отсрочи постиженията на висшите аз. Когато висшият аз се инкарнира в земно тяло, даже самите му вибрации започват. Да разрушават командата структура вложена в дъг. Висшите аз се инкарнират във всички раси не само заради преживяванията, а и за да започнат това разрушаване на командните кодове в колкото може повече тела, тъй като това разрушаване се запечатва в гените. Тъмните не могат да направят нищо против това, освен да увеличават населението на любимци или да разрушат всички физически тела и да инженират отново нов тип земно същество. Телата ориентирани към гей наклоне на черталез са такива, в които тези команди са били разрушени. Тъй като инкарнациите на висшите АС са едновременни, разрушаването на командната структура се извършва от много време, отскоро след като Орион са започнали да правят промени на планетата. Това разрушаване продължава и днес. Приемането или толерирането на гей наклоне на черталест. Начин на живот е една индикация, че тези команди се разграждат. Очевидно това е слабото място на тези команди. Организациите на полярностите религия, правителство, структурирано общество, съоръжията на Орион или кралиците бунтовнички наклона на черта и двете са нещо еднакво лошо за земните хора наклона на черта. Те се бият не само помежду си, но и срещу висшите аз. Те знаят, че губят на земята и са готови да направят нещо голямо, за да спрат това. Основната им идея е да създадат на земята ново същество и да опитат друг. Подход за планетарен контрол това няма да стане. Не забравяйте 2012 година. Тази. Дата не е изкуствена и много неща ще станат до тогава. Обмислете това, което ви казах, и вижте дали няма да можете да извлечете още. Има китайско проклятие, да но живееш при смяна на епохи. То може да се превърне в благословията, да живееш в интересни времена, тези времена са сега. Източникът и коренът на проблема. Източникът на проблема и началото на играта са вложените в ден команди. Те съществуват за да осигурят доминиране на физическото тяло над духа. Според Орион, единственото предназначение на духа е да оживява физическото тяло и да служи на империята Орион и нейната кралица. Коренът на проблема пък е създаването на полове, които вкарват духа в капана Аз съм моето тяло. Даващият живот мъжки пол е подчинен на манипулативния и контролиращ женски пол, както е в империята. Ако женският пол не е убеден в контрола си над мъжкия, той може да направи живота мизерен. Най-добрият приятел на момичето са диамантите, скъпи и неодушевени. Всичко останало е за забавление. Това, че мъжете позволяват да бъдат манипулирани наклоне на черта мамени, обаче, си е тяхна грешка. Когато духът съзрее, започва да упражнява контрол над физическото. То обаче не се дава толкова лесно. Основната лъжа за него е не цялостен, ако не живееш с противоположния пол. Това отрича същността на духа, който е и мъжки и женски. Това показва как физическото е било разделено от империята и как търси да се върне към перфектното си състояние. Това не може да стане, като живееш с противоположния пол, защото империята е внедрила и кодове, които предизвикват. Конфликти и желания от страна на женския пол да управлява. Тази нагласа за ориентиране към тялото и липса на цялостност принуждава контролираните от тялото да живеят с несъвместимия с тях противоположен пол в непрекъснати конфликти, за да успокоят вложените команди. С времето любопитството на духа нараства, следват експерименти с същия пол. Нуждата от противоположния пол е физическа. Подобното привлича подобно е от духа. Духът достига зрелост и разбира, че не му е нужно непременно да живее с противоположния пол. Понякога поради това някои жени позволяват на мъжете си да са с други в тяхно присъствие и обратно. Изисква се смелост на духа и зрелост, за да започне да контролира тялото. Можем ли да спасим себе си? Когато говоря за край на играта, това не означава нейният край, а по-скоро краят на участието на земните инкарнации с виш аз в играта, защото те ще се придвижат към следващото ниво като последен ден се счита денят на зимното слънце стояне 22 декември 2012. Казва се, че ако имате късмет, ще напуснете преди това. Вярва се, че играта се контролира от малка група хора на Земята. Не. Играта се контролира от голяма група хора тук, от империята Орион като цяло. Някои казват, че не можем да се спасим от събитието. Това е от тялото. Няма начин вашето истинско аз да не е в безопасност. Тялото е нещо друго. Не можете да спасите тялото, нито пък е нужно. Тялото се страхува от смъртта. Питали се ме, а какво става при атомна експлозия? При такава експлозия духът се оттегля малко преди самата експлозия и талата умират една наносекунда преди взрива. Вярвайте в своя висш аз, който не може да бъде увреден. Празната черупка остава под руините на взрива. Той е изиграл ролята си за висшия аз няма от какво да се страхувате. Тялото е пълно със страхове. То се страхува от смъртта и от невъзможността да се възпроизведе. Това са преживявания, наистина, но те съществуват, за да бъдат превъзмогнати. Краят на земната цивилизация не е край на нищо, духът е безсмъртен. Няма нужда от плач и флипане относно края на човешкия живот. Ще разберете това, когато достигнете нивото на много напреднала инкарнация. Да, играта иска да вярвате, че сте само човек, но вие сте всичко друго освен човек. Ако все още не сте, ще станете готови за тази информация в даден момент от своя инкарнационен път. Гарантирам ви го. Смъртта на физическия носител в трето измерение. Митове, свързани със смъртта. Не вярвам, че има нещо след смъртта, това е популярен мит сред ориентираните към тялото хора. Тялото и животът на тялото е всичко за тях и за това те правят всичко възможно, за да удължат живота на тялото, независимо от факта, че техният виш аз е избрал датата наклона на черта, начина на смъртта преди инкарнацията. Такъв човек е потиснал духа така, че този дух преживява духовно отричане. Инкарнацията има само един живот в съответната си инкарнация, но макар, че тялото умира, всички преживявания остават във висшия аз на този човек. Това прави преживяванията безсмъртни, защото те се съдържат в истинския виас срещал съм този тип хора. Не можеш да стигнеш до никъде с тях, но слушайки ги можеш да правиш интересни наблюдения над контрола от страна на тялото. Произходът на този няма нищо след смъртта, мит е извънземен. Кралицата на Орион е фанатичка относно на умирането. Клонирането и лекарствата за удължаване. На живота изобилстват в империята Орион, защото те не искат ролята им в играта да. Свърши. Това е типичното пристрастено поведение за трета плътност и то забавя духовния растеж. Символът на феникса физическото възраждане е Орион. Това е бил символът и на китайската императрица и дъра. Една от целите за съществуване на религията и нейния контрол над земята за онези инкарнации, които не се заблуждават от мантрата: Няма нищо след смъртта, е да поддържа страха от Бог, който ще ти даде да се разбереш след смъртта ти, ако не се подчиняваш. Това увеличава капаните, заложени край едновременните инкарнации. Ние преживяваме множество неща едновременно и отдавна ще сме си отишли, а влечугоподобните ще продължават да се борят с физическото безсмъртие. Те са правили това още, когато ние сме избрали едновременния път. Избор и смърт Преди да се инкарнирате, вие избирате много неща от своя пол до начинана. Смърт Колкото повече съзрява вашия дух, толкова по-дълъг става списъкът с преживяванията ви. Към средата на ниските нива на инкарнациите започва да се избира начинът на смърт. След като сте преживявали различни начини на смърт, духът започва да осъзнава, че той наклона на черта тя може да избира какъвто си иска начин. Висшият Ази иска широко разнообразие от различни начини на смърт заради преживяванията. От насилствени до мирни. В духовните реалии няма такова нещо като преждевременна смърт. Не можете да умрете преди да ви е дошло времето. Може да сте изключително здрави и да ви скъзи автобус, или просто да паднете мъртви. Може да сте пушач и да доживеете до дълбока старост. Плачът при нечия смърт е от тялото. Духът продължава нататък. Познаваме хора, които с години твърдят, че са пред прага на смъртта. Не можете да умрете преди да ви е дошло времето, а вие избирате времето и метода на смъртта си, преди да се родите. Самоубийството също е преживяване. Митовете за рай и ад са измислени от полярностите. Тези места съществуват само в умовете на унези, които вярват в тях и са реални за тях, само докато те продължават да вярват в тях. Няма нищо страшно в смъртта. Тя е освобождаване на духа, който с радост напуска тази класна стая. Смъртта е нещо като изкласяване на духа и трябва да бъде празнувана като такава. Когато тялото умре, това е доказателство, че духът е преживял всичко, което е. Искал в тази инкарнация и продължава нататък. Вие сте вечни, тялото е временно. То му съзнаете, че не сте тялото, смъртта става незначителна, особено като имате предвид, че вие сами сте си я избрали. Идентифицирането с тялото и страхът от смъртта. По телевизията непрекъснато се говори за холестерола, съдържанието на Мъснини, соли и тъна в опити да контролират какво да мислите във вашата текуща инкарнация. Има хора, които са все болни, но надживяват всички околни. Има здрави, които ги сказва кола. Щом дойде времето ви да умрете, вие ще умрете, не може да се промени онова, което вече сте задействали. Вие ще изпълните всичко, което сте възнамерявали преди да се инкарнирате. Може да си изберете и инкарнация, в която да умрете скоро след раждането, заради самото преживяване на такава смърт. Единствените ограничения са онези, които самите вие си налагате. В следващата си инкарнация ще можете да се настроите още по-добре, заради онова, което сте преживели в настоящата. Нищо не може да ви спре да умрете, щом ви дойде времето нито лекари, нито хомеопати, нито шамани, нито който и да е. Ако времето не е дошло, ще преодолеете кризата и ще се извлечете по от нея, но няма да умрете, защото моментът не е настъпил. Така и с тези неща за холестерола и тъна, това са опити да отдадете силата си на. Медицинската част от обществото и да се подчинявате на онова, което другите правят. По-добре да си умра щастлив и дебел, отколкото слаб и отказал всички удоволствия на живота, гласи една поговорка. Вие сте тук заради преживяванията и за да се наслаждавате възможно най-много. Онези, които контролират играта, искат да са сигурни, че произвеждате стил Орион и искат да отдадете силата си на онези, които искат да ви управляват, правителството, медиците и тъна, и да живеете в страх заради нещо, което не може да се промени. Тялото се страхува от смъртта, защото има само един живот, докато духът има много животи. Когато духът е незрял или е дух на любимец, на животно, командват го командите, заложени в дънк. Страхът от смъртта, позицията ще направя всичко, за да си удължи живота, са центрирани в тялото. Това не въжи за много напредналите и събудените финални инкарнации. За тях смъртта е само поредното преживяване. Текут не да си върнат пълната памет и да продължат с други преживявания. За вашата система най-добри са хомеопатията и билките, тъй като те работят най-добре с нея. Стандартната медицина разрушава имунната ви система. При все това, изборът си е ваш и зависи от решенията, които сте взели преди да се инкарнирате. Никой не бива да бъде насилван да върви по определен път. Запазете силата си, защото не можете да завършите трета плътност, ако не го направите. Оставете другите да хлипат и хленчат по повод смъртта. Събудените имат по добър вариант. По-добре гледайте етикетите на храните за състава на химикали в тях, защото те са много повредни от естествените субстанции. Наслаждавайте се на живота си и претете останалото по дяволите. Вие просто сте умрял, е и. Да, умрели сте, гушнали сте букета и тъна. Физическото ви тяло вече не работи. Можете да избирате да висите наоколо и да наблюдавате познатите си, но ако не сте ниско до средно ниво, ще се отекчите доста бързо. След като това ви умръзне след смъртта, отидете на описаното от Монро ниво 27. Ако сами не можете да отидете, ще ви помогне някой, просто защото сте пожелали така. Можете да останете там колкото искате. Библиотеката е огромна и ще бъде безценна за вас, както са и Центърът за изцеление и Центърът по планиране. На ниво 27 може да изберете да си построите жилище. Това става лесно просто като го визуализирате. Аз имам къща там. Някои си правят дворци, други малки жилища. Интериорът и екстериорът са по ваш дизайн и можете да променяте каквото искате по желание. Щом умрете, времето каквото го познавате, вече не съществува. Вие определяте какво да правите и къде да отидете. Ако не сте средно напреднала, доминантна или финална инкарнация, желанията ви за повисши знания ще са ограничени. Помнете, всички ваши преживявания се пазят във висшия аз и това се отнася до всички. Инкарнации След като сте имали достатъчно преживявания като настоящата индивидуална инкарнация, енергията на тази инкарнация се поглъща във висшия аз. С това вие не. Прекратявате същество. Вънето си, а по-скоро като дрехи, които вече не искате да носите, настоящата инкарнация се превръща в спомен за вас, непокътнат спомен, и вие се придвижвате към нови повелики преживявания. Никой не може да накара вашия виш аз да направи нещо, което не желае. Именно той наклоне на черта тя избира вашите преживявания и това е истинският ви аз. Трябва да схванете това, ако искате материалите от матрицата да ви бъдат от истинска полза. Вие ще знаете, не ще вярвате това, когато станете събудена финална инкарнация тялото ви не може да промени начина и времето на смъртта. Всички мисли в тази област са генерирани от тялото наклоне на черта незрелия дух. Никой не може да ви обещае да промени това. В повечето случаи духът вече се е отделил от тялото преди смъртта. Тялото продължава да живее при онези, които са в кома, поради енергийната нишка, която все още преминава през тялото. Това поддържа тялото и по време на сънили. При астралните излизания от тялото. Духът не може да умре тялото определено ще умре. Когато четете това, то ще активира определени дни команди във вас. Страхът е част от играта. Няма нищо страшно в смъртта, тя ви позволява да станете много, много повече. Измама прави това и ще живееш по-дълго. Медиите са пълни с съвети как да живееш по-дълго. Това не може да стане. Не можете да направите договор със своя висш аз, тъй като висшият аз сте вие без костюмите на инкарнациите вие не си давате сметка за огромната мощ на своя вис час, докато не достигнете края на инкарнационния цикъл. Хората, които вярват в разпространяваните от медиите глупости, са си избрали тези преживявания. Ако те са си избрали тези преживявания, висшият им аз няма да се намеси, докато това не започне да пречи на индивидуалния план на тази инкарнация. Съветът ми е да се наслаждавате на живота си и да не си умирате от съжаления, ако можете да ги избегнете. Консултирайте се с висшия си аз за повече подробности по темата къде ми е черешовия пай. Дейностите на полярностите в астрала. Дадох ви много подробности за играта. Умрели сте. Отървали ли сте се от бедите с светлите и тъмните? Не. И двете полярности са много активни в астрала, четвърта плътност. Ниските нива на четвърта плътност е населена от тъмните. Можете да срещнете влечугоподобните, които Дейвид Айко писва, можете да срещнете и светлата полярност. И двете страни се опитват да ви попречат да узнаете кои наистина сте. Те имат много голям успех при ниските до ранните напреднали инкарнации. Това са нези, които не са духовно съзрели, за да видят отвъд земята от трета плътност и които вярват, че щом умрат, всичко ще е наред. При едно масивно земетресение излизащите в астрала докладват, че е имало тунел, който отвеждал душите на загиналите там, където трябва да бъдат. Поради големият брой инкарнации на любимци в Азия, Африка и южна наклона на черта Централна Америка, този тунел е бил създаден, за да улесни завръщането на любимците в съответната групова душа, от която са дошли. Светлата полярност се опитва да спаси хора в астрала, както и тук, на Земята. Изумителното е, че те така лесно се съгласяват да направят каквото им се каже, без изобщо да го поставят под въпрос. Трябва да го поставяте под въпрос, обаче иначе може да се окажете в ситуация, която съвсем не е по вкуса ви. Тези, които не са любимци, отиват на нива 25 и 27. Любимците не могат да отидат на тези нива. Те са само за инкарнациите с висш аз. Любимците отиват в долните нива на астрала. Между време, но тъмните се опитват да предизвикат интензивен страх в онези, които са прекарали твърде много време близо до трета плътност след смъртта си. Те се хранят с вибрациите на страх, страдания и тъна. Те много обичат да предизвикват страх във все още инкарнираните. Ако не могат да ви накарат да се страхувате, няма да стоят с вас. Страхът е оръжие по избор в астрала. Само чрез визуализация се появяват ужасни създания единствено, за да ви изплашат. Страхът забавя вашият напредък и трябва да бъде превъзмогнат. Могат да ви изплашат само ако им позволите. На ниво 25 по системата на Монро има и тъмни и светли създания. Представените на Земята религии са представени на ниво 25. Християнският рай е точно до свещените места на другите религии, но никой от едните не усеща другите толкова обгърнати са от своите иллюзии. Всички тези неща са етапи от израстването на Висшите аз И двете крайности на полярностите от Хитлер до Сталин, папите, майка Тереза и тъна могат да се окажат тук, тъй като всичките имат висш аз Робърт Монро разказва в окончателното пътешествие, че е говорил с голямо светещо същество, което искало той да го боготвори. Това е станало на ниво над четвърто, където полярностите все още съществуват. Съществото било от светлата полярност когато Монро отказал, то си отишло. Монро е устоял на силата му, така трябва да направите и вие. Огромният брой преживявания, които имате на Земята от трета плътност, ви подготвят за онова, което предстои. Голяма част от тези преживявания ви учи да разпознавате и да се справяте с полярностите, на които ще се натъкнете в четири, та плътност и отвъд нея. Вие ще се справите много по-добре от тези, които избират по безопасните пътища за инкарниране. Системата за вярвания в астрала едно от най-населените места в Астрала е системата от вярвания ниво 26. Ниво 26 е нивото на християнския рай, ориенталската нирвана, гръцките, елисейски полета и тъна. За която и обеща на земя да се сетите, а някои от тях са направо невероятни, всичките са на ниво 26 и готови да приемат новопристигналия духовен вярващ. Посещавал съм някои от тези центрове. Тези, които са там, са си изработили вярвания къде ще отидат след като тялото им умре. Това е нивото за персоналните вярвания, а не висшите центрове за обучение, които са на ниво 27. Монро описва как е искал да отведе духа на току-що умрял човек на ниво 27, но когато стигнали до ниво 26, той изчезнал. Това се е случвало на няколко пъти и показва, че духът не може да отиде на нива по-високи, отколкото тези, за които той наклона на черта, тя е готов. Едно нещо е общо за тези от ниво 26, никой от тях не осъзнава съществуването на друга, освен на собствената си група, защото това не е неговата реалност. Гръцката област е изключително красива. Огромен мраморен храм с мраморни. Колони се намира в центъра и да можете да взаимодействате с древните божества на Гърция. Можете да видите Зевс, Тор, Исус, Мария, Куан и ни други. Тези божества са просто астрални творения, формирани от енергиите на своите привърженици във времето. Те съществуват само защото хората продължават да влагат енергии в техните форми. Ако искате да наблюдавате един интересен ефект, престорете се на това, което християните вярват, че Исус или Мария и се спуснете върху облак пред тях и наблюдавайте как духовете започват да ви обожават. Това е интересен експеримент. Нюрич центърът, освен традиционните божества, има възнесени учители, съвети на старейшините и дъра подобни. Издадени са книги, които описват този център. В този район от ниво 26, който е на светлата полярност, ще трябва да си имате работа с местните, които одобряват или не одобряват вашите действия по време на инкарнацията. Ако сте самоубиец, по-добре да не попадате тук. Може да ви. Накажат като ви заселят на сила на ненаселена планета. Голяма част от центъра на Нью Ейдж прилича на показаното във филма «Да защитиш живота си» с Мерил Стрип. Всички структури на вярвания на ниво 26 са просто това – вярвания. Всеки от нас е минал през тях по време на инкарнациите си. Щом дадено вярване изгуби привържениците си, то започва постепенно да избледнява с времето. Има някои бивши вярвания, от които са останали само части от разпадаща се енергия. Всички центрове на вярванията са изкуствени творения, те упражняват известен контрол и се подчиняват на определени правила. Всъщност, няма божества или възнесени владици, които да седят и да ви съдят там, освен ако вие не им позволите да го направят. Ето защо е важно да се свържете със своя висш аз. Щом стане това, вие ще преминавате ниво 26 и ще отивате при напредналите, на ниво 27, където няма божества и тъна и където можете да контактувате със своя висш аз. Астралната самозащита и висшия аз Мой път Приятел имаше проблеми с някакво астрално същество, което го безпокоеше. То беше на възрастен човек и имаше по един рок на главата си над всяко ухо. Като ме видя, каза, а, ето още някой, с когото ще си поиграя. Едва каза това и аз му отсякох рогата. Това го свари неподготвен и го изненада. Той не очакваше, че ще срещне някой, който владее астрална самозащита. В астрала има всякакви същества. Монро описва някои от тях аз съм виждал още много видове, има добри, неутрални, неприятни и даже опасни. Аз съм бил обучаван като шаман как да се справям с различните видове същества в астрала. Това обучение ми позволи да съм готов за информацията в моя виш аз, свързана с защитата и самоотбраната. При пътешествията на Монро едно удължение на неговия виш аз го е водило. Когато сте събуде на финална инкарнация нямате нужда от това, тъй като имате достъп до своя виш аз. Типично в стила на светлата полярност би било да се каже, не обращай внимание на астралните същества и те ще те оставят на мира. Балансираната реакция е. С... Месеца от светло и тъмно, ако се чувствате застрашен, покажете на това същество, че друг път ще трябва да си помисли два пъти преди да продължи да ви заплашва. Ако не му обърнете внимание, това ще го направи посмело и ще счита подобна реакция като слабост от ваша страна. Ще ви вземат за привърженик на светлите. Баланс означава да използвате демонстрация, която да го накара да спре. Ако съществото обаче се окаже упорито, това лесно може да се уреди понякога е необходимо да го върнеш до енергийното му състояние, особено ако е създадено от нечия мисъл. Колко енергия на кое ниво да използвате, когато някой ме конфронтира в астрала, аз не мисля какво да направя, действам мигновено. Това е когато използваш чистата енергия на своя висш аз. Висшият аз никога няма да позволи на събудената или финалната инкарнации да бъдат тиранизирани в астрала. Нямате представа какво огромно разнообразие на способности ще откриете в своя висш аз. Единствените ограничения са тези, които вие си представяте. Ако трябва да се колебае, ете и замисляте как да реагирате на подобна ситуация, преди всичко не бива да се конфронтирате с никой в астрела, тъй като това може да ви вкара в преживяване, което може даже да убие вашето физическо тяло. Ако трябва да спирате и да се замисляте, вие не сте събуда на финална инкарнация, тъй като такива инкарнации са чисто продължение на своя виш аз извън самия виш аз. Трето, не можете да блафирате в астрала вашата аура разкрива истината за вас. В Библията има такъв случай с демоните, на които казали думите, които казвали Исус и Павел при изгонване на демони, но демоните им казали, познаваме Исус, познаваме и Павел, но вас не ви познаваме. Самите думи, без наличието на способност, не означават нищо. И така тези момчета си изпътили здраво. Същото въжи за астрала. Името Исус няма власт над тези нива. Както и да се опитвате да се преструвате, че имате власт наклоне на черта обучение, което нямате, въпросното същество ще види. Че блафирате и ще продължи да се занимава с вас, поне за да ви даде урок. Не можете да лъжете в астрала. Помнете, полярностите съществуват в следващите няколко плътности. Трябва да действате отговорно можете да научите някои астрални уроци от ниво 27 на Монро, но останалите астрални уроци ще получите след като вашата финална инкарнация бъде призована във вашия виш аз и продължите напред. Безценните уроци, които сте научили в трета плътност, ще бъдат Отнесени в духовните релии Призраци – нова информация Често по телевизията показват призраци, виждат ги на кораби, на места, където обитават духове и тъна. Не всички от тях, обаче, са призраци. Когато виждате дух, който прилича на призрак, но той изпълнява рутинни или повтарящи се задачи, това не е призрак, а вие гледате в друг времеви период, където това лице, не призрак, прави неща обичайни за тази личност. Ако винаги виждате това лице да прави едно и същото, показва че мястото, където е станало разкъсването във времето, кара наблюдаващия да мисли, че събитието се повтаря, докато всъщност то е същото събитие, наблюдавано отново и отново когато отидете на място населено с духове и те правят шум, святкат, движат предмети и дъра подобни. Това са истински призраци или същества от долните нива на астрала от четвърта плътност. Те се опитват да ви привлекат вниманието или да ви изплашат. Разликата между това да гледате призрак и в друг времеви период е, че когато видите призрак, той също ви вижда, а другата личност не. Ето защо може да. Има сцена на жит стена, която носи табла надолу по стълбите, или на войници, които стрелят аномалия във въображаемата тъкан на времето ви позволява да видите това. Линейното време е иллюзия, всички наши инкарнации вършат каквото вършат по едно и също време. Това е концепция за много напреднали. Да гледате в друг времеви период е еднопосочно събитие, което изглежда е започнало през 20 век и нараства по частота. Тази способност е била изключително рядка в предишните векове. Има много истории за така наречените призраци, които са си съвсем живи в тяхното време, но са наблюдавани от нашето време като визия. Този, когато виждат всяка вечер да свири на латерната си край линията, жената от 18 век, която обикаля от стая на стая, войникът, който винаги зарежда пушката си, всичко това са времеви визии. Тези хора не ни забелязват в нашето време, защото те са живи в своя времеви период. Те не могат да общуват или даже да видят наблюдателите си. Ако можеха да, ни видят, щяха да си помислят, че ние сме призраци. Но има и призраци, които са истински призраци и ви виждат и се опитват да ви привлекат вниманието. Може да са наскоро умрели, или някой умрял от семейството, който продължава да се мутае наоколо по някаква причина. Може и да са астрални същества, които искат да се нахранят със страха на тези, които ги видят. Затова, когато гледате такива филми, правете разлика, защото такава има. Забелязвате ли как някои хора са определено привързани към даден исторически период, събират предмети и дъра, и като влезете в дума им, сякаш пристъпвате в съответния период? Това са неща, които не са необичайни сред едновременните инкарнации. Помнете, тъй като всички инкарнации стават едновременно и вашият виш, аз обработвате кущата информация от всяка от тези многобройни инкарнации, определено количество вибрации от тях могат да се смесят с други, ако съответната инкарнация има силни преживявания. Едва ли селска информация от средните векове ще се просмуче при инкарнация от две едно век, тъй като селската информация няма да е достатъчно силна и значителна. Ако обаче обичате мебелите от 18 век от Римската империя, това означава много. Когато стават такива неща, обикновено се използва терминът дежаво. Такива трансфери на енергия стават. Почесто това става с минали периоди, защото връзката с тях е по-лесна посредством книги и дъра. Почесто това. Става с напредналите инкарнации, тъй като те могат полесно да се справят с подобни ситуации. Раз... Късване в тъканта на времевите фази може да ви позволи днес да видите нещо, което става едновременно в миналото. Често наблюдават хора, които се сражават. Това е поглед в дупка във времето. Вибрациите, които наричаме време, не е трудно да преминат. Нашите инкарнации са навсякъде във времето. Тези инкарнации от другите времеви периоди са също толкова живи, колкото сте и вие сега ако пътувате астрално във времето, всеки от съответния времеви период би ви помислили за призрак. Край на играта – моментът на знаенето. След физическата смърт, инкарнацията отива в астрала. Има момент от престой и кратко там, когато тя изведнъж се сеща коя е проблясък на Аха, в този момент тя изчезва от астрала и се връща в своя висш аз. Това става, когато финалната инкарнация на висшия аз призове във висшия ви аз. Това аха се случва, когато се върне цялата памет в астралните сегменти на този виш аз миг, преди целият виш аз да тръгне за други плътности. Причината, поради която висшият аз не остава с инкарнации, които са напълно осъзнати е, защото вторият етап на играта в трета плътност се разиграва в астрала в четвърта плътност. Ето защо голяма част от астрала отразява физическото. Ако са напълно осъзнати, едновременните инкарнации на висшия аз освен финалната инкарнация не биха могли да играят играта в астрала според нейните правила. Полярностите щяха да бъдат сериозно застрашени и биха преминали към баланса. Това противоречи на играта. Затова, когато висшият аз завърши едновременния си. Път посредством своята финална инкарнация, той наклонена черта тя призовава всичките си. Инкарнационни потоци обратно през времевата връзка. Тогава филтрите и блоковете на всяка инкарнация биват отстранени. Проблясъкът на знаенето озарява всяка инкарнация, докато всичките се връщат обратно във висшия аз. Есвалят своите костюми за играта, стават едно с финалната инкарнация и продължават към следващите преживявания и предизвикателства от играта в трета плътност. Бащата на самоубило се момче ме помоли да се свържа с него. Свързах се и му казах, че на ниво 27 има прекрасна библиотека, където може да намери всички отговори. След време той се появи във всекидневната ми и ми каза да предам на баща му. Почакай, докато откриеш това, което аз открих. Беше много щастлив и след като предаде съобщението, изчезна от стрела в следващото издание разкривам какво стана с него. Това ще стане с всяка инкарнация под ръководството на финалната инкарнация. Това ще бъде прекрасен, освобождаващ за всички ни момент. Страхът като основа на всички проблеми. Един пример, не знам колко пъти съм чувал, че мъж А е просто любопитен относно гейовете и начина им на живот, докато в същото време е жена за жена. Почти всички мъже, с които съм имал удоволствието да танцувам, са били женени с деца. Жена ти знае ли, Разбира се, тя и понятия си няма. Защо си женен, след като предпочиташ да си смъж? Това ги кара да направят пауза и да измънка някаква глупост относно очакванията на другите към тях и тъна, значи, живееш живота на някой друг, просто съм любопитен, казват те. Баздържа, че си, но любопитен не означава да идваш при мен всеки вторник, докато жена ти е заеда. Между другото, това беше през 80-те. Да, обществото и извънземните команди в дънк са ви поставили в този затвор, но само вие имате ключ за тази килия и този ключ сте вие. Те не искат да знаете, че ключът сте вие. Друг пример са хората, които живеят с несъвместим за тях човек. Всички ние. Познаваме такива хора. Е, какъв е смисълът? Заради децата, казват те, но казвам ви. Най-лошата възможна причина е, когато се прави заради децата. Децата забелязват всичко и така им причинявате много по-голяма вреда, защото растат в изпълнен с връжда дом и гледат хора, които са нечестни спрямо самите себе си, след като оставят това да продължи. Ще повторя, ключът за килията сте вие. Те два примера и множество други имат обща причина страхът. Дървото на страха има много отровни плодове, очакванията на другите, финансите, децата и тъна. Тези хора предпочитат да откъснете един-два от плодовете на дървото, докато те го поливат със сълзите на самосъжалението. Премахването на плода, обаче, не решава проблема. Проблемът е в източника на плодовете страхът. Вместо да поливате дървото със сълзите си, използвайте своя ключ, за да избягате от ситуацията. Да, вложените от извънземните команди имат дял в това. Всички тези странични продукти на дървото на страха оказват влияние върху инкарнациите от ниско и средно ниво, чак до напредналите инкарнации. За съответната инкарнация това са преживявания и уроци. Така духът преживява стереотипа, осъзнава го и евентуално прекъсва цикъла. Ако този цикъл не бъде прекъснат, духът не напредва. Не можеш да промениш цикъла, но можеш да посочиш на инкарнацията страха като фактор и според нивото, до което е напреднала това може да и кратко послужи като необходима искра и в резултат духът да започне да приключва цикъла дори и този процес да продължи до следващата му инкарнация. Тънкият момент тук е да не се опитваш да насилваш нещата. Най-добре е просто да направиш коментар, да им отговориш на въпроса, ако зададат такъв, и да оставиш нещата. Това е законът на позволяването да ги оставиш да правят своите грешки дори след като си им дал най. Добрия съвет. Те ще научат далеч повече, ако преживеят болката от своите решения и последиците от тези решения. Въпросът е, че ако изпитват болка, те могат да променят своя път, като вземат нови решения при условие, че успеят да превъзмогнат своя страх. Помнете, те трябва да направят това. Не им натяквайте. Бъдете техен приятел, дори и да не вземат решението, което бихте взели вие. Всички ние сме на различни нива на напредък. Законът е прост, но няма да можете да го приложите, докато не станете събудена финална инкарнация за своя висш аз. Това ми напомня нещо, Балансът не е неутралност. Неутралността и липса на баланс и стагнация. Балансът е доста активен. Помислете над това, но не се обвинявайте, ако не го разберете. Ще го разберете, когато ви дойде времето. Наблюдение, страх и манипулации. Основната цел, поради която се прераждаме в трета плътност, са преживяванията и онова, което можем да научим от всички преживявания през всичките си инкарнации. Сега се приближаваме към края на играта и сега има повече варианти на преживяванията, отколкото когато и да било от потъването на Атлантида насам. Има и такива, които отричат вашите преживявания, като се надяват, че по този начин краят на играта ще бъде отложен и удължен. Ето някои от онези, които искат краят на играта да не се състои, правителството издига огради, за да ограничи потенциалните ви преживявания. То гледа не как да служи на хората, а как да ги ограничи. То би трябвало да служи на хората, а не на религиите или на отделни групи. Правителствата са агенти на играта и тъмната полярност. Политиците или се прекланят пред тъмните, или биват отстранявани от сцената и заменени с други. Правителствата са основни играчи в ограничаването на вашите преживявания. Религията тя служи на извънземните богове и ви втълпява, че имате само един живот. Последователно инкарнации помнят преживяванията си и напредват много по-бавно. Добре, това е техният път, но когато се опитат да превърнат своя път в наш път те се превръщат в агенти на играта. Религията ограничава преживяванията ви и иска да отдадете силата си на извънземните богове и да останете в неизвестност за своята сила и за истинската природа на своя висш раз. Медицинските организации, машини за информация, основани на страха. Ако правиш това, ако правиш онова, холестеролът, мазнините и тъна страхът, че ако не се подчиняваш, няма да доживееш до 90, а можеш да умреш за дъхване на 75. Това са инкарнациите, които изцяло... Се идентифицират с тялото. Вашият виш аз може да има толкова инкарнации, колкото иска. Той определя времето и начина на смъртта. Няма ограничения във връзка с това. Каквото и да правите, това няма да удължи живота ви и с една секунда по отношение на това, което вишият вяз е решил. Затова някои пушачи живеят до 99, а спортисти или такива, които спазват всичко казано от медиците, ги блъска автобус на 28. За холестерола се притеснява тялото не духът. Тези хора си отказват удоволствията, защото вярват, че холестеролът им действа зле. В резултат минават на диета с пълни с аспартам без алкохолни и се тъпчат с полезни хапчета. Ако вярвате в своя виш аз, ще действате в съответствие с това. Ако позволите на вашето тяло да ви контролира, да, ще имате преживяването, но това показва, че не сте на много напреднало ниво. Една жена ми каза, че се страхува от холестерола, защото лекарката и кратко казала. Че може да получи удар и да не може да се движи. Страхът е оръжието тук. Преобли... Печен под дегизировката, ние сме тук, за да ти помогнем. Тези групи са тук, за да ви ограничават и контролират, като ви карат да отдадете силата си на тях. Има и други подобни групи, но вие свършате идеята. Става дума за хората, които ви карат да отдадете силата си на тях и искат да ви манипулират да отречете своите преживявания, ако те не са разрешени от полярностите. Да се събудите за това е част от вашата цел в тази инкарнация. След това осъзнавате, че тези хора не са ви необходими, защото сте цялостни сами по себе си и че те съществуват, за да поставят огради около вас и да ви държат в котия, която сами са създали. Докато не започнете да пренебрегвате така наречените авторитети наклона на черта личности наклона на черта групи, вие сте все още в значителна степен обвързани с играта. Страхът е най-често използваното оръжие в света, то се използва еднакво и от тъмната полярност, и от светлата, и от тъмната, маскирана като светла. Страхът се използва много успешно, особено в САЩ, страх от арабите, от вещиците, от гейовете, от подозрителните, от различните и тъна. В САЩ с готовност отдават силата си и конституционните си права, за да може унези, които използват оръжието на страха да ги защитят. Основната цел на унези, които използват страха, е да отдадеш силата си на външно божество или на какъвто и да е външен източник. Ако сте контролирани от страха, значи тялото ви все още сериозно ви контролира. Страхът храни и съществата от нисшия астрал, които са готови на всичко, за да причинят страх в инкарнациите от три. Та плътност. Някои ми казват, че не се страхуват от нищо. Който твърди това, има дълбоки страхове, които той отказва да признае, защото не иска да се справи с тях. Не е слабост да имаш страхове, слабост е да ги отричаш. Трябва да ги признаете, за да. Можете да се справите с тях. Страх от физически ситуации, от жени, от мнението на хората, от това, че не знаеш всичко, от това, че не си съвършен и тъна откриете сами своя страх. Въпросът обаче е в това, че когато се страхувате от нещо, вие привличате точно това нещо. Това е част от играта. Дава ви се, за да го превъзмогнете. Страхът от смъртта е любимата дреха, в която правителството обича да облича страха. Предстоеше ми да пътувам за Китай. О, ама не те ли е страх след септември 9 наклонена черта 1 -1. Ами тази линия е в списъка с застрашените от терористи. Ами не те ли е страх, че може да те убият? Не, по дяволите. Много важно. Ще си събера инкарнациите и ще продължа другаде. Страхът от смъртта големият страх на тялото. Превъзмогването на страха е дълъг процес, който отнема стотици инкарнации. Това е главната цел на вашия виш аз през инкарнационните потоци. Вие ще успеете посредством своята събудена финална инкарнация. Не отричайте. Страховете си и не ги подтискайте, а ги проучвайте и признавайте пред себе си. Опитайте се да се оговорите с тях, да ги контролирате. Да се информирате е добро начало. Страхувате ли се от паяци, змии или други влечуги? Четете за тях, започнете да ги разбирате. Заменете страха с предпазливост. Тези две неща не са едно и също. Предпазливостта идва с зрелостта. Предпазливостта измества страха на нивото на разбирането. Ако искате да видите страх в нечи очи, разкажете им за влечугоподобните, които си сменят формата. Страхуват се от тях, защото ако признаят, че ги има, ще трябва да направят нещо по въпроса по един или друг начин, а има повече от един начин да се справят с този материал. Затова предпочитат да не се интересуват от това. Ако все пак се поинтересуват, вариантът е кой ще ни спаси, пак външно божество. Страхът идва и от това, че ще трябва да се изправят пред лъжата за американските свободи. Трудно е да направиш това преди да стигнеш до средно напреднали нива и отвъд тях. Ще научите как да се справяте с това, когато станете готови. Ако сте стигнали до там да станете зависим от някой или правителството ви. Очаквате Очете... те да ви спасят, значи сте станали идеалният гражданин на империята Орион. Тяхната кралица харесва такива хора, които се подчиняват и страхуват, защото така са лесно контролируеми. Ние ще мислим за теб, казват ти те. Това е задане на улица и е много трудно при цялата тази технология наоколо, каквато не е имало от потъването на Атлантида. Краят на играта е пазете се от страха. Вземете си обратно своята сила. Често се говори, че при нас защитават свободата. Това не е вярно. Той като използването на думите любов и праве любов. Не е същото. Можеш да правиш секс с някой, който даже не ти харесва. На думата се употребява в двата смисъла така и правителството използва думата «свобода» с друг нюанс. Това не е истинската свобода. Играта знае, че не можете да предизвикате на сила духовния напредък. Той. Трябва да си дойде с времето и съответната скорост. Играта използва това и създава конфликти в името на свободата. Тази свобода няма общо с закона за позволяването. Желанието да контролираш някого не е свобода. Да си налагаш волята, независимо дали над индивид, в национален или глобален мащаб, не е свобода. Затова, когато чуете да се говори за свободи от нашия Адолф, знайте, че това е поредният опит за заблуда на населението. Едната полярност обича това. Другата го мрази. Конфликтът между полярностите е сърцевината на играта. Крайният резултат е, че само балансът е ефективен и води към повисши плътности. Боговете и командите. След като духът е преминал средно напредналите нива, той постепенно преодолява стремежа към боготворене на божества и развива способност да различава и прозира през лъжите на вградените в тялото команди. Това е един от проблемите, забелязани от Орион, поради който искат да проектират на ново земните човеци в нещо друго. Това няма да стане. Ще трябва да изчакате, за да видите как ще се развие играта. Сега за долния астрал и ниво 25 на Монро. Когато древните човеци били разделени на полове и командата «Покорявай се на Бог» била инсталирана, империята знаела, че боготворенето ще бъде удовлетворявано на две нива физическо и астрално. Физическото е очевидно. Астралът включва определени низши астрални същества, които използват свободно даваните при боготворенето енергии, особено ако човекът боготвори от страх. Това храни астралните същества от долния астрал. Страхувай се от Бога, още е тема на съвременните религии. Или, ако не, Можеш да обичаш Бог, страхувай се от Него. Този страх личи в фантазиите за ад. Дяволи и изгаряне в ада. Съществува ли митичния ад? Да, в нишия астрал, поради енергията, вливана в създаването му от онези, които вярват в Него. Той е просто астрално творение, създадено неволно от съществата, които са истинските богове, но не си знаят възможностите. Човек не може да бъде изпратен там, но може да отиде там, ако вярва, че трябва да отиде там. Същото въжи и за религиозните сектори, описвани на ниво 25 от Монро. Когато посетив т... това ниво, в него имаше част за християните, за мюсюлманите и тъна и при това никоя от групите не осъзнаваше достатъчно, за да усети наклона на черта види другите. Можеш да отидеш в гръцкия сектор и да разговаряш с Атина, Хермес и Тъна и те ще ти кажат, че боговете са именно тези, които виждаш. Всъщност, това са астрални творения от онези хора, които боготворят тези същества. Поклонниците са създали астрални богове, чието съществуване се поддържа от тяхната енергия на поклонение и отдаденост. Можете да видите там и богове, които вече нямат поклонници и чието форми постепенно изчезват. Всички тези псевдобожества евентуално ще се върнат към своите безформени енергийни състояния, когато висшите аси тръгнат. Както Мумро казва, в бъдеще библиотеката и здравният център от ниво 27 вече няма да ги има, защото няма да има нужда от тях. И други нива, създадени от висшите аз, ще се разсеят, защото истинските богове хората ще са престанали да. Създават тези нива. Те ще са се придвижили към нови преживявания и вече няма да. Имат нужда от нищо на тези нива. В фразата Трябва да имаш един бог Бог трябва да се разбира като Виш аз, т.е. за вас вашият Виш аз е Бог. Фразата Аз съм твоят Бог трябва да ви подсеща за вашия Виш аз, който трябва да е висшият авторитет за вас. Мнозина от тъмната и светлата полярност искат да ви отклонят от това знание и да ви насочат към външни богове и авторитети. Това е голямо препятствие по пътя ви, но никога няма да намерите своя висш аз, докато не започнете да търсите вътре в себе си. Докато търсите външни богове, ще попадате в задъне на улица. Никой от извънземните, митологичните или религиозните водачи не може да ви спаси. Да, приемайте идеи от външни източници, но ги адаптирайте така, че да пасват на вашия път. Отхвърляйте онова, което не ви допада и адаптирайте онова, с което резонирате, така формирате своя личен път, който ще ви отведе към вашия висш раз, към повисши плътности и преживявания, които те ще ви предложат за вашия. Напредък. Най-хубавото те първа предстои. Наблюдение, разрушителният за чакрите символ – кръстът. Християнският кръст е символ, който руши всяка чакра, над която е поставен. Структурата на кръста прави това четири. Мнозина го носят на гърлото си, така тази чакра, за ясното виждане, не може да функционира правилно. Други го носят на дълга веришка до сърцето, емоционалния център и портал към повисши способности. Някои го носят на колана си. Така увреждат чакрата при слънчевия си сплит защитната. Полагането на клетви нито президентът, нито конгресът държат на клетвите, които са полагали. Тези клетви, че те ще пазят нацията и тъна са иллюзия. Врагът не е отвън и президентът не пази конституцията от външни врагове, защото самият той е нейн враг, докато Конгресът допуска всичко това. Иллюзията, в която унези с властта искат населението да вярва е, че ще ги пазят от врагове, терористи и тъна. Но тя е само иллюзия. Враговете, които те имат предвид, са изкуствено създадени, точно както Хитлер през 30-те. Нещата обаче ще се влушат преди да се подобрят. За това. Наблюдавайте и анализирайте. Търсете измамата и лицето зад колисите, за да. Разберете правилно играта в трета плътност. Четирието им мнение за кръста от друг автор днес в символ на християнската религия е превърнато разпятието. Но то е направено от човека, не е дадено от Бога. Истинският кръст е с четири еднакви рамена. Физическата материя на Земята функционира на дължината на вълната на четворката и този факт, символизиран от четирите рамена на кръста, се демонстрира от четирите посоки на света, четирите материални църства, четирите основни елемента и четирите раси. Когато всяка четворка бъде разделена на три, това прави 12 и така се установява връзката с духовната дължина на вълната на слънчевото тяло. Посоките на света също са четири, както и четирите елемента на материята Земя, вода, въздух, огън. Вие свързвате Великден със Смърта и възкресението, мислите за Великден само от гледна точка на физическото ниво и затова за вас кръстът символизира Смърта и възкресението, но в действителност той има много по-широк смисъл, тъй като символизира законите, които управляват тази планета. Осъзнайте, че. Истинският кръст символизира целта на тази планета хармонизирането на четирите раси и четирите елемента. Белп. Трябва. Да осъзнаете, че всички религии Включително средствата за контрол искат да гледате някъде навън за спасение, да отдадете силата си на външни божества. Не слушайте какво ви говорят, гледайте какво вършат, това е доказателството. Вие обаче трябва да си върнете силата. Второто, което трябва да осъзнаете е, че вие създавате своята съдба. Трябва да излезете от положението на жертва и да спрете да мислите, че някой друг ви е виновен за това, че сте в едикаква си ситуация. В новата реалност няма да има жертви. Трябва да поемете контрол над себе си. Например, ако пушите, не обвинявайте за това тютюневите компании, стреса или нещо друго. Вие сте решили да си създадете този навик и това пристрастяване. Вината на на черта отговорността за него е ваша. Не хленчете и не се оплаквайте. Да, тъмните сили стоят за това, да, тютюневите компании стоят за това, но въпреки всичко вие имате свободната воля. Да решавате дали да поддържате този лош навик. Същото е и с алкохола и с другите. Пристрастявания вземете обратно силата си и променете това, което искате да промените. Вглеждайте се вътре в себе си за напътствия и съвет. Ритуалите Религията и тайните общества използват ритуали за да контролират лицето и да му напомнят къде му е мястото. Религията ги обича много ходи на църква всяка неделя, иначе ще отидеш в Ада, например. Всички религии използват ритуалите, за да напомнят постоянно на своите последователи, правилната дума е стадо, че те са предмет на капризите и настроенията на техните божества и че не трябва да мислят за нищо друго, освен как да се подчиняват на това божество. Грях е да се задава този въпрос, често са ми казвали в католическото училище. Трябва да приемеш това без да задаваш въпроси и да го правиш просто защото Бог казва така. Това са глупости, но те държат мнозинството от овцете на линия в страх от тяхното божество. Ритуалите, редовно практикувани, държат лицето подчинено на божеството независимо, кое ето Аллах, Кришна, Буда. Колениченето поклоните, използването на фрази като Бог казва или в Божието име са начин да ви покажат, че друг контролира вашия живот. Само, че тези същества ще контролират живота ви само, ако вие им. Позволите. Ритуалите ви показват, че сте подгласни на други същества. Хората, които са си възвърнали силата, знаят, че божеството е в тях самите и че те сами са отговорни за своето спасение. Те не се опитват да избегнат отговорността. Този Бог казал това, он е казал онова, осъзнайте, че важното е вие какво казвате, вие какво решавате, защото отговорността за вашето спасение е ваша. Правят се ритуали за опрощаване на греховете, няма грехове, има само различни преживявания. Учете се от грешките си, ако не искате да ги повтаряте. Поискайте прошка от някого, когато сте наранили, а не от измислени божества. Няма грях и има само преживявания, които ви помагат да израстване и съзрявате. Влечугоподобните обичат да носят маската на Бог, Аллах и тена, но снемете тази маска и ще видите разцепения и мезик. Някой кихва и ритуалът повелява да му кажат, Бог да те благослови. Някои знаят за какво става дума и пак го казват, защото звучало толкова мило. А говорим за Програмиране за да прекратите контрола от външните божества, спрете да. Използвате ритуалите, одобрени от тях. Кихането няма нищо общо с благославянето, но трябва да съберете кораж и да нарушите правилата. Грях е да мислиш, че не си роб на Бога. Глупости? Безсмислените фрази са загуба на енергия. Като ми кажат в такъв случай Бог да те благослови, им казвам кой Бог. Това ги отрезвява. Ако някой кихне, или ако вие кихнете на обществено място, най-добре е да пренебрегнете това. Животът продължава. А ако ви питат защо не участвате в ритуала, обяснете им. Ако някой се избере да изпълнява тези ритуали, добре. Но кажете на някого, не изпълнявай този ритуал спрямо мен, защото това ме обижда, гледайте каква ще е реакцията му. Защо? Защото нарушавате правилата, а щом стереотипа се наруши, това се разпространява. Тайните общества масони, емормони, череп и кости и тъна масово използват ритуали със същата цел. После това се предава по-нататък, правителството знае кое е най-добро. Вижте колко много хора тичат при правителството, при шефа си, за да им решат проблемите. Но вие никога няма да се научите, докато не поемете отговорност и не свикнете сами да намирате решенията. Той не правеше каквото мисля, че би трябвало, за това се оплаках на властите. Кога тези хора ще възвърнат обратно силата си и ще пораснат? Това бяха само няколко примера за ритуалите. Потърсете ритуалите в своя живот. Кога отдавате силата си на друго лице, място или предмет? Помислете защо го правите. Трябва ли да го правите? Ако отговорът ви е Бог, правителството наклоне на черта обществото очакват това, значи го правите по грешна причина. Добре да е, няма да го правя, ама какво ще си помислят другите? Въздишка. Направете го. Колениченето. Колениченето при женитба, полагане на клетви и дъра произхождат от империята Орион. Мъжът трябва да коленичи пред жената, докато измолва от нея нещо, това е древна практика в империята. Неслучайно в кралските общества в Европато било силно застъпено по всевъзможни поводи. Колениченето демонстрира покорство. Използва се и днес. Казват традиция, да, традиция, започнала в империята. Отново става дума за полярностите, за авторитетите и за контрола. Затова следващият път, когато видите някой да коленичи, спомнете си за Орион. Къпаните на играта Поклонението пред предците и генеалогията. Фазия Поклонението пред предците е традиция. Генеалогията започнала с кралските особи, лъките на империята Орион, които така демонстрирали своето право да управляват. Днес генеалогията е цел на мормоните. Защо за играта е толкова важно да се кланяш на своите предци? Защото така се идентифицираш със своето тяло, а не със своя дух ако се придържаш стрикно към това, а всички ние го правим, докато сме на ниско или средно ниво, никога няма да погледнеш на себе си като на инкарнация на своя виш аз, спуснала проекции в различни раси и времеви периоди, за да събере специфичните преживявания необходими на този висш аз. Чувствате се задължени да казвате или правите неща, защото във вашия род е прието така. Това е начин на играта да ви държи за спали. Ако знаехте, че родът е просто превозно средство за текущата ви инкарнация, може би нямаше да участвате във войната, или да се омъжите за правилния човек, или да поддържате предаваните. От поколение на поколение традиции. Зная че сте инкарнация на своя шас, знаете, че вие сте във всички тези преживявания, които ви учат да харесвате или не харесвате. Ако четете този материал, вие сте арабин наклоне на черта африканец наклоне на черта европеец наклоне на черта азиатец и тъна, както и християнин наклоне на черта мюсюлманин наклоне на черта будист и тъна. Ако разбирате, че сте всички тези хора в различни времеви периоди, ясно е, че не бихте воювали със себе си. Но това става в периода след средното ниво. Спазването на традициите е безсмислено, освен ако не ви доставя удоволствие. Аз, например, украсявам за коледа, но не съм религиозен и съм адаптирал този празник така, че да ми пасва на мен, а не на религията. Когато адаптираш нещо така, че да ти пасва на самия теб, ти си на ниво средно напреднал или по-високо. Някаква жена ме попита дали съм си правил генеалогично дърво. Казах не. Според нея някой си бил направил генеалогичното дърво чак до Адам. Да бе. За това знаете какво представлява почитането на предците в действителност. Всички минаваме през това преди да израснем. Висшето образование и Орион. Жените с висшето образование са повече от мъжете. Империята иска да доминират жените, при тях е така. Когато империята се наложи, ще иска покурство на мъжете пред жените. За това равенството на половете никога не е било цел, то е било просто оправдание за доминирането на жените. Причината над командите – имплантирани от Орион. Висшето образование е необходимо за развиване на ума и така е било от векове. Но сега мъжете избират да не бъдат образовани, това е команда в действие. Те предпочитат да се занимават със спорт или забавление от ниско ниво, вместо да развиват ума си. Повечето хора приемат това като нормално, но напредналите и финални инкарнации виждат в този факт поредния начин за потискане на мъжкия пол на Земята. Какво може да се направи? Само мощен дух, финална или много напреднала инкарнация, може да тръгне срещу Днкомандите. командите. За щастие, приближаваме се към края на епохата и Днкомандите командите на Орион няма да се проявят напълно. Една от Ключовите дати е 2012 година. Много от финалните инкарнации са тук сега поради. Уникалната ситуация на Земята е лебедовата песен на намесата на Орион. Точно когато си мислят, че са придобили всичко, то ще им бъде отнето. Някои ключове има в книгите на Монро. Възвърнете си силата и се подгответе да излезете от играта, ако ви е дошло времето за това. В една книга четох за отхвърляне на бялата раса и обвинения към мъжете, оневинявайки жените. Това е чиста команда на Орион в действие, предвидена да се задейства точно сега. Кралицата на Орион би се гордяла с този човек. Расите, различията и уникалността са необходими на едновременно инкарниращите се, за да имат те различни преживявания. Същото е и когато този автор нарича планетарния дух, майката природа, и твърди, че тя се опитвала да изтреби всички мъже от планетата. Това, разбира се, са пълни глупости. Орион и свалянето на шъпките Защо мъжете трябва да си свалят шъпките, когато влязат някъде, а жените не? От времето на шлемовете винаги се е носило нещо на главата като защита от студове и дъжд. Има всякакви шапки. Високите шапки на църковни дейци Ипр демонстрират превъзходство над останалите. Както те, така и короните и диадемите, произхождат от Орион. Та защо мъжете трябва да си свалят шапката, а жените не? Защото така е в Орион, където управляват женските създания, а мъжките са втора класа. Затова мъжете трябва да засвидетелстват пред жените своето покорство. Дъв командите на Орион са много активни сега на Земята, особено в САЩ, Канада и Западна Европа. Сексуалните затворници. Днес по радиото коментираха, че една холивудска звезда отказала да прави секс със съпруга си, с което няколко други жени се съгласиха. Добре, но това трябва да означава, че твоят съпруг е свободен да си търси секс другаде, нали? Не означава това ли? Ами тогава ти го държиш като сексуален затворник. Това е точно обратното на това да държиш някого заради секса и да настояваш да правите секс. За мъжете, ако няма секс, няма роман. Това е понататъчно развитие на днък командата на Орион да бъде на разположение за капризите на жените. Поради тази форма на контрол съм против женитбите, доколкото жените ги използват като разрешение да контролират живота на мъжете. За това не ходя на годежи и сватби. Женитбата е средство за контрол, създадено от Орион при разделянето на половете. Влиянието на женитбата продължава и до днес, но тя вече не се счита за толкова свещена, както преди. Много бракове се разпочват. Тругват, защото така наречената любов, която при тях е поход, след женитбата става нещо рутинно. Ако просто живееха заедно и се разделяха, когато искат, това нямаше да е така. В дълбока древност този капан с женитбата не го е имало. Под влиянието на орион жените искат да са мъже, но запазвайки си статуса на жени. Това е причина за голяма част от хаоса днес. Това не е нещо, което може да се коригира. Феминизмът се разпространява като вирус в Китай, Индия и Непал. Империята Орион ще обхване цялата Земя, ако не бъде спряна от предстоящите събития. Не може да има връщане към миналото. Миналото е минало. Но и доминирането на Земята от жените няма да се осъществи. Ние сме в мрака на трета плътност. Мракът ще бъде изгонен, но преди това ще стане още потъмно. На плановете на Орион, за щастие, им е съдено да пропаднат. Ще настъпи изцяло нова ера. Държането на сексуални затворници от мъже или жени ще бъде премахнато, както и други престъпления срещу висшите аз. Една от причините висшите аз да са тук е да се учат от ужасните грешки наклона на черта преживявания на Земята, за да ги избягват в бъдеще, когато създават светове. Ориентация към тялото, ориентация към духа. Поздравителните картички. Когато са ориентирани към тялото, съдържат поздравления по случай, раждане, годеж, женитба, завършване, религиозни събития. Ако бяха ориентирани към духа, Поздравленията щяха да бъдат по повод – смърт, развод, раздяла, излизане извън обсега на религиозния контрол. Съчувствието, когато е ориентирано към тялото, се изказва в случай на – смърт, когато е ориентирано към духа, се изказва в случай на – годеш, женитба, раждане и дъра. Когато инкарнацията не е събудена, не разбира защо трябва да е така, а когато бъде събудена не само разбира, но е и съгласна с това. Много войни са били водени в името на Бога. Спомнете си Първата световна война, когато Бог е помагал и на двете страни. Вярно е, защото този Бог е с извънземен происход, и целта му е била да държи землените разделени. Какво щеше ще да стане, ако повечето хора бяха отказали да се бият? Хората нямаше да са разделени, и на Орион нямаше да и кратко е така лесно да ги владее. На религиозна основа се разиграват всякакви драми, това е тактиката на влечугоподобните, използва се страхът от ада, от дявола, от смъртта. Така генерираният страх храни влечугоподобните от четвърта плътност драмите се увеличават непрекъснато. За да излезете от играта, трябва да спрете да участвате в оркестрираните от влечугоподобните драми. Наблюдавайте, вземайте си бележка, но се пазете от това да бъдете помитани от приливната вълна на страха. Какво е най-лошото, което може да се случи, според това какво си мислят? Повечето хора. Тялото да умре. Ей и. Духът остава жив. Няма атира и те да се лъжа. За да бъдат контролирани масите. Съществува вечен напредък, нови преживявания, нови познания и нови места за проучване, които са напълно различни от Земята. Влечугоподобните от четвърта плътност няма да се мотаят край вас или дома ви, ако не се генерира страх. Те биха гладували, ако не се генерира страх. Но там, където той се генерира при престрелка в училище, убийства и предавания по телевизията, предизвикващи страх, то хората, които генерират страха, дават безплатна покана на влечугоподобните от четвърта плътност, а те никога не отказват безплатно ядене. В книгата. Си окончателното пътешествие Монро казва, че всеки опит за преустройство на Земята ще бъде неуспешен, защото именно това е начинът, по който е трябвало да бъдат нещата през цялото време. Така трябва да бъде, за да могат обитаващите тук да съберат съответния набор от преживявания. Земята ще си върне перфектното състояние, но едва след като клизмените промени. Съществува напредък, всичко ще се промени, но немирно и спокойно. Тази промяна ще стане доста драматично последователите на светлите сили се страхуват от това. Вие не сте своето физическо тяло. Вашето физическо тяло е само продължение на вас, вашия костюм за настоящата ви инкарнация. Лъжата, че сте само човек, е измама, създадена от влечугоподобните, както и лъжата, имам само един живот. Да, имате само един живот като Бил или Бети, но имате много други като Джин, или Филис, или Еди Койси. Заглушите шума от пропагандните машини на влечугоподобните и техните лакии. Влезте навътре в себе си открите своята истина. Тя е там.